Здравейте, фенове на Формула 1! Имам голямо удоволствие отново да ви приветствам с добре дошли в новото издание на нашата чисто нова рубрика Попитай Момчил. Знаете, че всички истински фенове на спорта искаме да научим всичко в най-малки подробности. Искаме да си говорим за любимия спорт абсолютно без край. За съжаление обаче, всеки втори уикенд имаме по не повече от 2 часа време в национален ефир. Така че там не винаги можем да дискутираме нещата в именно онази дълбочина, която ни се иска. Така че имаме тази възможност благодарение на formula1.bg. Искам да благодаря на всички, които задават много въпроси. Искам да ви кажа, че ни изненадвате много приятно с много по-голямата активност от нашите предварителни очаквания. Ще направим всичко възможно да отговаряме на възможно най-много от вашите въпроси. Предварително обаче ви моля за разбиране, ако вашият отговор не бъде сред селектираните за всяко едно от изданията. Ще направим обаче всичко възможно да се съобразим с всички интересни питания на вас, феновете. И така, благодаря ви за чудесните въпроси. Надяваме се да ви доставяме също толкова чудесни отговори. И така, започваме с първият въпрос, или по-скоро молба. Коментарът на Момчил за кризата във Формула 1 и алтернативните серии за скандала с ФОТА ще се разпадне ли Формула 1? Мисля, че към момента, в който този въпрос е изписван, всички сме тръпнали в очакване. Ще има ли Формула 1 във вида и в който я познаваме през 2009 година? Какво ще се случи в бъдеще? Реална ли е опасността от алтернативна Формула 1 и така нататък? Аз лично заявих и във всяко едно от последните си изказвания, че според мен това е възможно най-черната, най-тежката за всички собственици на дялове под каквато и било форма във Формула 1 тенденция и възможност. Хората с много силни личностни усещания, претенции и така нататък, които участват в тази битка за контрол на Формула 1, до последния момент държат на своите позиции. Но тогава, когато заплахата от загуби за всички, защото едно разцепване на Формула 1 ще означава 2 слаби шампионата, от които всички ще загубят страшно много от извоюваните, с цената на толкова усилия, пари, време и какви ли не ресурси на отделните спонсори, отбори и така нататък позиции, че здравият разум във всички случаи щеше да надделее над борбата на този с онзи ключов служител от едната и от другата страна. Така че аз лично не случайно няколко пъти заявих доста уверено, че до разцепление няма да се стигне, че нещата ще се решат макар и доста бързо, макар и в последния момент, но доста ясно и категорично. И както виждаме, само 2 дни след големите скандали, големите претенции, взаимните нападки, интригите и така нататък в британската гран-при на пистата Силверстон, вече имаме официално мирно споразумение след заседанието на Международния моторспорт съвет и имаме стабилност за следващите 3 години, 2010, 2011, 2012 година. Така че всичко продължава по-старому и най-важното за всички фенове е, ще имаме възможност да наблюдаваме най-добрите пилоти, най-добрите отбори, с най-големите спонсори в една директна битка помежду си, не само през настоящата година, но и останалите 3. Така че, благодаря наистина на всички, които направиха и това възможно, защото в даден момент имаше доста реални основания да считаме, че заплахата на асоциация на отборите в крайна сметка е реална, защото ако загубите, които те биха понесли, тръгвайки в тази посока, се изравнят с загубите, които понасят, участвайки в една неясна и манипулирана според тях Формула 1, реално се изравняват. Тогава да, те щяха да тръгнат да развиват своя собствена серия. Но до момента, в който им е по-изгодно да участват в тази серия, вместо да се нагърват с изцяло новият, изпълнен с страшно много неизвестни път от създаване на една нова серия, наистина нещата вече изглеждат много, много различни. Любомир Стоев ни пита, трябваше ли Керс изобщо да влезе във Формула 1? Това е въпросът за 1 милион долара, както сме свикнали да казваме в подобни случаи, защото няма никакво съмнение, че бъдещето на автомобилната индустрия като цяло, върха на автомобилостроенето, пък ако приемем, че е Формула 1, без съмнение бъдещето е в повишаването на ефективността на транспортните решения в световен мащаб. Когато обаче говорим не толкова за решаване на транспортен проблем, а за търсене на максимална скорост и ефективност за съвсем друго значение на думата, а не ефективност от икономическа гледна точка, а говорим за спорт в най-чистия му вид, нещата изглеждат по много различен начин. Керс е система, която добавя тегло в общата маса на автомобилите. Това, което е важно да отбележим, че няма много възможности за изместване на това добавено тегло. Така че единствената логична
Концепция, при която това чудесно решение може да бъде използвано без то да направи автомобилите по-трудни за настройване или по-бавни като средна скорост в една обиколка, е ако бе повишено и минималното тегло на автомобилите. Така че от една страна идеята е чудесна, приложенията на различните отбори са много интересни, но крайният резултат на практика не е този, който се очакваше, защото се получава, че в цялостния пакет добавената мощност на двигателя, съотнесена към недобрият баланс в натоварването на гумите, не носят онзи резултат, който всъщност всички във Формула 1 имат нужда. Да, автомобилите могат да, може би, харчат по-малко гориво, отколкото биха харчили без керс, но в крайна сметка не са по-бързи на която да било от пистите. Така че, бидейки това основната цел на Формула 1, нещата не се получават в тази посока. Накратко, да, според мен подобна идея има бъдеще и къде по-добре, освен в върха на автомобилната индустрия, да бъде приложено то, но очевидно начинът, по който бе решено да се направи това през 2009 година, не е бил достатъчно добре премислен в детайли. Емил Маргаринов, колко е широк и колко е дълъг един болид в Формула 1 в момента? Със сигурност точните стойности всеки може да намери в сайта на Международната автомобилна федерация и в техническият правилник, който е свободен да бъде прочетен от когото и да било. Това, което знам със сигурност, е, че ширината на задната ос и на предната респективно не може да бъде повече от 1800 мм. Височината на автомобила, според мен, като най-висока точка, имам предвид камерата над airboxа на всеки един от автомобилите, според мен едва ли е повече от, да кажем, 1,35 м. А дължината на колата, според мен, е около 5,50 м, 5,60 м в техническата спецификация за момента. Даниел Бибов ни пита, каква максимална скорост развиват колите без ограничения и за колко